Здравейте! Започва Малки истории. Предаването, което поглежда живота през вашите лични съдби. И преди сме се докосвали до темата, която ще отворим днес. Отдавна пораснали, някои вече поостарели деца, продължават да търсят имената на своите биологични родители. До кога истината за десетки хиляди животи ще бъде заровена в секретни документи? А може би така трябва, ще кажат привържениците на тайната. Днес в Малки истории. За тайните неподвластни на времето. Научих, че съм осиновена от съседи. Не от мама и татко. Научих на 13. Голям шок. Защо тайната на осиновяването е толкова дълбока и днес? Толкова много исках да я видя. Толкова много. За празнините в душата, които само верните отговори могат да запълнят. Останете с нас. Представям ви нашият коментатор днес, Райна Дамяни, журналист и културолог, която има и своя лична история, свързана с темата. Тази пролет Райна Дамяни разбира, че е осиновена. Половин век всички членове на огромния й род са пазили тайната. Добре дошла, Райна. Здравей! Как разбра истината след толкова време? Този простичък въпрос към моята малка история се оказва сложен. Винаги съм го чувствала и никога не съм дори си помислила, че мога да задам в упор този въпрос на моите родители и на моите роднини. Интересно е това чувство. Имаш ли чувството, че си приличате или че нямате нищо общо, дори физически? Винаги съм усещала инстинктивно, но не съм смела да си го представя и да го повярвам, дори оставайки насаме със себе си, от малкото дете до голямото дете днес в мен. Но те уверявам, че почти няма осиновен човек на тази земя, който да няма памет за това откъде идва. Каква памет? Ми като водата, като дишането. То се усеща инстинктивно и не е нужно да се вглеждаш в чертите на физиката или на характера. Но едно от нещата, заради които съм се усъмнила, това, че моите родители много трепереха над мен, като над порцеланов предмет. Съответно, сега го казвам за хората, които им предстои да осиноват деца и да ги гледат по този начин, че това насажда ограничаващи убеждения и много страхове. И аз се питах как е възможно едно толкова смело момиче да има толкова страхливи роднини. Очевидно, някъде в биологичната ми червена кръвна родова линия има екстремни, смели, много артистични хора. И аз ги търся. Търсиш ги? Много ги търся. Докъде стигне в това търсене? Съвсем наскоро си разбрала, казах, преди няколко месеца. По време на един пиков момент в нашето самотяване, наречено социална изолация, прикарвайки вкъщи доста време с книги, снимки, подготвяйки тъканта за една моя книга, която няма общо с нашата тема, има общо с медиите. И разглеждайки стари снимки, просто като едни червени лампи, нещо се отключи в осамотяването, в истинското осамотяване с човека. Нещо видя, но какво видя там? Видях, че мама е жива. Видях, че имам други родители. Много е... И ето тук идва големия въпрос. Знаеш истината, нали? Тоест, тя ти е потвърдена. От кого? Аз потърсих първо отговорите в себе си, защото знае, че това е правилният път. До тук и разбирам, когато интуиция, сърчице, човек... душа, памет ми казаха, направ път си.
Разбира се, съм се допитах се и до ясновидци. Те казаха, не бъркай там. Не е твоя работа. А някой роднина не го ли потвърди? До последно. Те просто като започнах да ги търся, да искам да се видя с тях, да говоря. И аз не им казах, ама я сега кажи, аз взета ли съм, какво знаеш? Аз сега ще стрелям, защото ако не стрелям, те ще се притеснат. Ще кажат, откъде разбра, кой ти каза. И аз казах, вижте сега, знам всичко. Искам само подробности, защото ми е изключително важно. Нямах време дори да им обясна, който иска нека да седне и да сериозно да прочете, че там, където има тайна и тайни в родовете, в България, в света, в човешката цивилизация, там има наслоени много болести и проблеми, тъй като тайната отключва на психическа, след това и на физическа основа, много заболявания. Тайните разболяват. Това много добре го разбрах. Разболяват кого? Разболяват... Всички. Всички свързани с тайната. Родовите нишки, да. Добре, но когато си решила да стигнеш до истината, какво направи? Как се постъпва? Отива се, търси се някакво дело? Или отива се в съда, търси се архив? Ами ето час, например, понеже нашумя тази история с Нети, нашата прекрасна певица-артист, нейната история много късметлийска, тя е като штрак и се отваря една вълшебна ракла, там излизат едни документи, ти научаваш какво що и вече то ти се подарява като информация от Вселената. А ако няма вълшебна ракла, какво правим? Еми в моя случай, като няма вълшебна ракла, има вълшебни хора, които в чийто професионализъм, т.е. има професионализъм, а няма вълшебства. Това е родовия терапевт Аида Марковска, която по системата на родовата терапия каза, Райна, ти си осиновена. Искаш ли да оздравееш и да преодолеем всички травми в твоя живот, трябва да намерим първо акта ти за раждане. По този път се появи и Дора Прангаджийска. Канили сме многократно да, по тази тема тук. С която пак живота ми направи един подарък, пак така. Добре, но докъде може да стигне човек, който търси собственото дело? Там е работата, че аз до известна степен съм късметлика, защото зная номера на моето дело и знам къде се намира. Само, че хиляди, стотици хора не знаят, просто защото, например, моето поколение, когато се е пръквало и осиновявано, това са края на 60-те години, наистина е било бум в България 60-те и началото на 70-те години. Има си, разбира се, исторически, политически, социални причини за това. Те не могат да си намерят делата, защото с закриването на социалните домове, всичко това е разпърчатосано, не се знае къде, как е. Не е дигитализирана цялата тази информация. Дигитализацията започва след 90-те години. Но има още един въпрос. Позволено ли е? Позволено ли е да се отвори делото? Не. Ето това е разковничето в случая. Дори човек да намери, дори да не е разпърчетосано, дори да е в архив, не е позволено, нека това да го изясним, човек сам да отвори делото. Единственият шанс, доколкото аз знам, поправете ме ако не е така, е ако родителя, осиновител, заедно с осиновеното дете, подадат такава молба. Да, нали? В моя случай, в който аз съм сама, т.е. нямам данни за... нямам брати и сестри от родителите си, осиновители. Те отдавна са починали. Аз и Рен съм поискала разрешение от тях да ми помогнат да намеря истинските си родители. И съм обяснила, защото това е толкова важно за мен. Защото човек, ако не знае откъде е, тук не става дума за чиста биология. Тук става дума за психобиология, за намиране на корена, на произход, на това кой си. Всъщност, за да... има една страхотна сефарадска пословица, която много обичам. И много искам хората да я чуят. Стара еврейска сефарадска пословица, която е, че да узнаеш всичко за своето семейство е всъщност да разбереш кой си ти.
Започваме с историята на Галина, която още като ученичка разбира, че е осиновена, но години наред пази прозрението си в тайна, за да не нарани осиновителите си. Още от съвсем ранно детство усещах, че получавам много любов от хората, които съм отгледали. Но усещах празнина в душата си. Имах всичко, а все нещо ми липсваше. И вече в 8-ми клас отиваме на един лекарски преглед. На мен никога не ми даваха амбулаторната карта, но вече се налагаше да ми я дадат, защото аз няма да уча повече в това училище, завършвам и те трябва да ми я дадат. Взех си амбулаторната карта и с такъв интерес я отварям, защото другите деца си ги разглеждаха, на мен никога не ми я даваха. Все не можеха да я намерят, все не можеха да я намерят. Отварям си амбулаторната карта и на корицата отвътре залепен един документ. И аз започвам да чета. Детето е осиновено от дом майка и дете на 18 февруари 1977 година, град Варна. Родено с тегло 2,800. Изпуснах си картона и избягах и аз не знам на къде. Прибрах се вкъщи, разгневена, но нищо не казах. Все едно нищо не знам, затворих се в себе си, но се страхувах да не ги нараня по някакъв начин. И не исках да им казвам, че аз съм сигурна на 100%, че съм осиновена. Зад вратата плача и искам да намеря майка ми и в същото време, като отворя вратата и отида при жената, която ме е осиновила. И не трябваше тя да разбере и да усети, че на мен ми е трудно, че страдам, защото тя беше много чувствителна и знама, че нямаше да го понесе. Просто знам, че тя психически нямаше да го понесе това. Това е човека, който ме обичаше най-много през целия ми живот. Когато ние вървяхме заедно с нея, аз винаги я държах за ръка. Не можех да я нараня. И така тя си отиде от този свят, без да знае, че съм знаела още, че съм осиновена. През цялото време съм го крила. И когато тя почина, аз си казах, ето, сега е момента вече да се заема с това търсене. Започнах да се чудя по какъв начин да стигна, да разбера коя е биологичната ми майка. Толкова много исках да я видя. Толкова много. Сега как да кажа на татко? Но той от 2 години, може би, е с така лека деменция, много лека форма. И престраших се. Просто го попитах един ден, ще ми помогнеш ли да открия биологичния си произход. Той се разплака.
Помисли, че искам да го изоставям. Обясних му, че нищо между нас не се променя. Просто искам да открия биологичната си майка. Със сигурност му беше много трудно, но се съгласи. Междувременно ме свързаха с Жанета Бюйлекова и с помощта на Жанета започнахме да се борим да отворим делото. На 11 октомври вече Жани беше на адреса на биологичната ми майка. Стигайки на адреса, открива некролог на едно дърво и така ние разбрахме, че тя е починала. След като се срещнах първо с леля ми, после с братовчетка ми, на по-късен етап и с сестрите ми, този товар в душата ми, тази празнина, това е едно нещо такова, което изпитваш в душата си, то се запълни. Толкова спокойно ми стана всичко, че вече знам коя съм. Просто вече съм спокойна. Знам коя съм. Райна, това, което и ти каза, да знаеш коя си. Той идва като прозрение, когато срещнеш тези хора. Но нещо друго се замислих. Какво ли му е на това дете да носи подобен товар, такава тайна на плещите си толкова години, само и само да не нарани майка си, осиновителката си. А всъщност има хора, според които не трябва да се разкрива тайната на осиновяването, именно за да не наранят осиновените своите осиновители. Това струва ли ти се сериозен аргумент? Не. Много е вълнуваща историята на тази жена. Не само нейната, но тя по един много човешки и простичък така начин, ясен, казва толкова много неща. А аз искам от вашето авторитетно студио, понеже вода спорове дори с най-близките си приятели, което говори, че нашето общество е много-много назад. Спорове относно тайните на осиновяването? Не само. Тази история ни дава един много, много хубаво послание. Не бива да бъдат противопоставени биологичните родители на осиновителите. По никакъв начин. Това противоречи на изконната човешка природа. Просто не бива да се сравняват, да се противопоставят. На мен много често ми казват: ма чакай, те, твоите родители, които са те осиновили, всичко са направили за теб. Да, аз не го отричам. Ама представи си, тя те изоставила. Казвам, ма ние не знаем дали тя ме изоставила. Това са 60-те години. Колко млади момичета, семейства и родители и хора са били принудени да изоставят децата си поради най-вече морала на времето. Викам така, като ме гледате, смятате ли, че аз мога да бъда родена от жена с неморално поведение? Да, много така, идва ми в някакъв момент да захапя всичко това, защото ние обичаме да обобщаваме. А всяка малка история сама за себе си в голямата тема. Всяка малка история сама за себе си и на всяка липсват първите страници, така че наистина не знаем какво се е случило в началото. Представям ви Ивелина Стоянова, чиято история има мечтания финал за всички осиновени, решили да открият биологичните си родители. Но как се стига до него? Ива разбира истината в трети клас. Научава го по грубия начин от неделикатна приятелка. И какво се случва? Какво ви казаха родителите, когато се прибрахте вкъщи разплакана? Ами, те се разплакаха заедно с мен. Защото сметнаха, че по време на обидата в детската ни игра от моята приятелка,
Те се разплакаха заедно с мен, защото аз просто бях изключително изненадана от грубостта на приятелката ми, като ме обиди с думата ти си осиновена, нали, с този израз. Но тогава майка ми ме прегърна силно и ми каза, да, така е, ти си осиновена и аз ще ти разкажа нашата история. Тогава аз разбрах, че наистина мама и татко са имали нужда от мен. Но след тази случка някак си още повече обикнах родителите си за тази искреност, която проявих. Те са ви подкрепили напълно. Аз, доколкото разбрах, сте потърсили делото в съда и то с помощта на майка си и за това то е било отворено. Да. Ето това е много важен елемент. За съжаление, голяма част от родителите на хората, които в момента търсят биологичните си родители, вече не са сред живите и те не могат да направят този жест за тях. Така че по някакъв абсурден начин сте имали късмет, че вашата приятелка била толкова лошо възпитана и ви е казала това нещо в очите. А как стигнахте до майка си и баща си? И разбира се, как те реагираха? Преди 4 години загубих баща си. Може би трябва да уточняваме. И аз така говоря, да уточняваме дали е биологичният баща или осиновителят, тъй като се объркваме, но се дава в думите. Да, но това е моят баща, моят татко. И докато аз, нали, съборихме всички за живота му, съборихме с една коварна болест, лекарите, които го обгрижваха, ми казваха, че аз нося неговите гени и че трябва да се пазя, да внимавам, да се изследвам във времето, защото има генетични заболявания, които се предават. Но това не е така, нали? От поколение на поколение. Моля? Но в случая това не е така, нали? В случая не е така. Съответно, аз нямаше как да споделя пред лекарите, че аз съм осиновено дете и че аз реално не нося неговите гени. За съжаление, изгубихме битката с коварната болест и година след това си дадох сметка, че аз като майка на две момиченца нося гени, които съм предала на моите деца. Но те за вас са абсолютно неизвестни. Те за мен са абсолютно неизвестни. Това ли ви накара всъщност да ги потърсите? Да. Основно основната причина, поради която аз пристъпих към по-сериозни действия, е точно тази. Да открия своя происход и своите гени. И какво стана, когато ги срещнахте? Как реагираха те? Със сигурност всички се интересуват от тази част от историята. Открих биологичната си майка чрез много трудности, чрез мои добри приятели. И адвокат, който с мама решихме заедно да наемем и той от нейно име да отвори осиновителното ми дело, тъй като всяко осиновено лице има такова осиновително дело. И там открихте имената? Да, открихме имената на биологичната ми майка. Аз я открих извън страната. Тя не живее в България от 89-та година. Тя как реагира, когато открихте? Ами, тя беше доста с различни емоции. И много щастлива, и много притеснена. Как да подходи към мен след 33 години. Истината е, че аз винаги съм имала усещането, че ще я намеря от момента, в който разбрах, че съм осиновена. Те някакво усещане, което е необяснимо с думи. Просто... А след това открихте баща си? След това открих и баща си. Да.
Неко как го намерихте? Може би тя ви даде името му? Тя, точно така, тя ми даде името му. Откри го малко по-късно. Как? Чрез социалните мрежи. Чрез социалните мрежи? Да. Как му се представихте? Директно или завуалирано? Директно му се представих. Той знаеше ли, че съществувате изобщо? Той не знаеше, че аз съществувам. Много често мъжете не знаят. Оказа се, че е така. И сега, как се чувствате? Приета от двамата? Чувствам или... се приета от двамата. А винаги съм мечтала да имам братя или сестри. Към имате днешна ли? Дата имам 5 сестри и съм безкрайно щастлива. Познавам ги всички. Най-малката ми сестричка е на 4 години. И сега се чувствам пълна, цяла. Това е много щастлива история. Това е една от най-щастливите истории, които сме чували, свързани с тази тема. Много ви благодаря. Поздравете ги всички. Аз искам да благодаря на мама, че тя ми помогна да открия биологичния си произход. И сега всички се радваме на едно голямо, пълно, щастливо семейство. Изключително мъдра жена. Докато я слушах, се присетих пак за това, че съвременността изобилства от новини от Холивуд до през къде ли не, от това, че хората все повече осиновяват деца и това е такава гордост и това е, айде няма да кажа пияша, това е грозно, но прекрасно е да осиновяваш деца, защото... Но така разсъждаваме днес, Райна. На времето са разсъждавали по съвсем различен начин хората. Ама в България, Ирен, още е табу и се гледа не с много добро око. Така. И затова закона стои така, стои ръждясъл и законодателите не искат да го променят, защото той не е атрактивен. Добре, ще видим, пари. Ще видим и следващите истории и ще добием някаква обща представа наистина как е България днес. Благодаря още веднъж. Благодаря. След кратка пауза продължаваме с историята на Пепи. Пепи е научила истината за себе си на 13 и като повечето деца е живяла шок. След множество перипетии тя е намерила майка си, но истината за баща й не фигурира в нито един документ и остава заключена в спомени, които не искат да бъдат разказани. Научих, че съм осиновена от съседи. Не от мама и татко. Научих на 13. Голям шок. Дори не ми е минавало и през ума. И бях решила, че искам да намеря тази, която всъщност ме е родила. Не за нещо друго. Идеята дойде в главата ми вече, когато аз станах майка. Защото исках да знам какво оставям на децата си. Това, което ние осиновените нямаме право да знаем, са история на заболяванията в рода. Та тогава, когато станах майка, така по-ми се избистри идеята, че трябва да я намеря тази жена, искам да си задам въпросите, от нея нямам какво да търся. Аз достатъчно съм получила от моите родители. И 2014-та успях, намерих я, успях да се свържа с нея. Шока ми беше още по-голям, защото при първия ми разговор с нея, тя нямаше никаква емоция. Чух така доста сълзлива от нея история, която аз мога да кажа, че истина само когато чуя и другата част. Категорично отказва да ми каже кой е биологичният ми баща. До към първите една година, две може би, докато не живея в България, с нея се чувах по-често. Откакто живея в България постоянно, почти нямам контакт с нея. Общо съм имала 3 или 4 срещи, не повече. Като първата беше изключително обрана.
Аз не съм очаквала да намеря втора майка или нещо от този род. Не съм и го искала, защото аз имам една. И я загубих, когато бях на 24. Както и баща, който също замил, когато бях на 20. Никога не съм мислила, че някой друг ще заеми тяхното място или ще замести тези хора. Но за мен и може би за всички търсещи е много важно да има някакъв вариант за разкриване поне на важните неща от здравословна гледна точка. Може би такъв вариант, ако някога, аз съм чувала за другите държави, че има някакъв регистър, в който биологичните майки могат да оставят въпросник, в който да попълнят всички заболявания, установени до момента, и един ден, когато осиновеното дете тръгне да търси, да има възможност и достъп до този регистър и да знае какво носи като гени. Аз продължавам да дерзая. Не съм стигнала до момента, в който казвам край, точка. Надявам се един ден да се видя и с сестрите ми, които те са наполовина мои сестри, но все пак са ми сестри. Когато тръгнах за Бургас за първи път, ми бяха нужни няколко минути да напълня резервуара на колата, една опаковка валидол и вече пътувах. Сега съм почти на момента, в който да взема пак валидола, да напълня колата и да тръгна, само че за среща с сестра ми, която е в Бургас. Другата не живее в България. Какво ще постигна? Значи, в моя живот, аз си често го коментирам с близките си, в моя живот тази история и този разказ ми е на последната страница от както бях на 13. Тоест вече 27 години стоя на последния ред на този разказ. И мисля, че сега на 40 и към днешна дата е време вече да отгърна следващата страница и да приключа с тази. Дали края ще ми хареса или не съм много сигурна, но по-добре е да приключи. Тази жена ми разказа, че когато е била в очакване на моето раждане, е била в една стая с един много малък прозорец и една рисунка на море и кораб. И е лежала в леглото и очаквала всеки момент до термин, след като роди да ме остави за осиновяване. И всяка сутрин, когато е изгрявало слънцето, защото прозорецът е бил изключително малък, е светило на тази лодка и е давало някакви отражения в самата стена. И когато е дошъл момента и ме е родила, са питали как ще я кръстиш и тя тогава е казала Светломира. Светломира и Пепи си вървят заедно, може би, цял живот. Светломира фактически се срещна с Пепи, когато Пепи беше на 34 години. Но никога няма да се тръгне. Дори приключвайки историята, защото подробно я разказах в нашата страница, в която се... която пишат осиновените и биологичните родители. Разказвайки подробно историята, последния ми ред беше следния. Няма да напусна страницата, независимо, че вече съм намерила себе си. И отдолу писах Пепи, някогашната Светломира. Пепи се е казвала Светломира. Сега ще ви представя Мария. Просто Мария. Това е името, което е получила от биологичната си майка. Твърди, че въпреки другото име, с което е наричана от малка, дълбоко в сърцето си винаги е знаела, че трябва да се казва Мария. Благодарим ви, че сте наш гост. Вероятно ще изненадате зрителите ни с една неочаквана различна гледна точка. Вие знаете, че сте осиновена, но не търсите биологичните си родители. Защо? Страхувате ли се от срещата с тях или тя не ви е нужна? Мисля, че на този етап не ми е нужна.
не смятам, че ако се срещна с биологични родители, по някакъв начин ще ги почувствам близки. Това, което аз съм чувала от хората, които са осиновени и знаят това, е, че се чувстват незавършени, че нямат отговори за себе си и когато тази среща се състои, те ги получават автоматично. Не се чувствам така. Не се чувствам така. Имам много силна връзка с баща ми. Мама лека и пръс. Това са хората, които са моите родители. Живеете с баща си, той е възрастен, да. Помагате му. Имате брат, в смисъл, че баща ви от първия брак, не биологични, а осиновителя от първия брак, има син. Точно вие така. Се познавате, живеете наблизо, живеем но заедно. Вие се грижите къща, за баща си. Да, баща ми е при мене, баща ми предпочита да разговаря за важните неща с мене. Има повече доверие в мене. Важна ли е кръвната връзка? Не мисля. Важна е духовната връзка. Моя баща също е осиновен. По-силна връзка има с мен, отколкото има със собствения си син. Райна, ето, това е различна гледна точка. Аз я разбирам, усещам, опитвам се да я приема, даже не ми е усилие. Ами да, различни сме. Но във всичките тези различия има една обща нишка и мисля, че това са лицата на любовта. Добре, ето двама души, които разсъждават различно и един закон, който удовлетворява, нищо не удовлетворява. А реално, според закона, нямате право да отворите... Удовлетворява едни много повърхностни трансфери на биологията, защитавайки биологичните родители и не се интересувайки от всички страни. Само, че този процес с осиновени, осиновители, родени, изоставени и неизоставени деца, всички те имат много различни малки истории като причини за това. Мария, какво ще кажете на хората, които търсят и никога няма да намерят по една или друга причина? Или защото е късно, или защото е невъзможно. Какво бихте им казали вие? Радвам се на всяко едно хубаво развитие, хора търсещи и намиращи. Искрено се радвам. Другите, не знам, всеки си има своя версия, своя мисъл, свой усет за нещата. А как разбрахте, че се казвате Мария? Ами от татко. Той ви каза как е било? Аз разбрах преди 3-4 години, че съм осиновена. Преживях го много тежко, научих го от братовчетка по телефона. Много неприятно, да. И баща ми, човека е на една така преклонна възраст, гони 90. Видяме, че не се чувствам разположена няколко дни, в смисъл високо кръвно. Не се чувствах добре. Не исках да му кажа, че знам. И ме попита какво ми се случва, защо съм в такова състояние. Обясних му, че съм научила така и така. Човека, това е за втори път в живота ми, го виждам да плаче. Единия път за мама, когато си отиде. Другия път за това нещо и каза, не дай да ровиш там. Няма смисъл. И говорихме. Това е всъщност единствения ни разговор по темата. Но той ви каза, че името, да, единственото, което го, да, което държах да знам, беше за името. Имам интересна история с това име. Разкажете ми я съвсем накратичко. Съвсем накратичко. Преди много години, без изобщо да съм съзнавала, че съм Мария, че съм осиновена и така нататък, правя една сериозна катастрофа. Преди 20 и кусор години. В която катастрофа всичко се размина само с ламарини потрошени. Катастрофата се случва на 15 август. Голяма Богородица. От този ден нататък до ден днешен аз на всяка голяма Богородица, на всеки 15 август, аз съм в черквата с някакъв дар.
И съм благодарна за това, че се разминаха само с потрошените ламарини. А впоследствие, когато разбрах, че името, дадено ми от биологичен родител, е Мария, прецених, че това си е моето име. Благодаря ви, Мария. Благодаря ви, че споделихте тази наистина малко по-различна, но много интересна и много човешка и топла гледна точка. Ще се върнем сега 6 години назад във времето, когато гост в нашето студио беше Ценко Атанасов, който търсеше родителите си. В онзи момент той знаеше само датата си на раждане и името Росен, което му е дала жената, която го е родила и с което е живял 3 години. Ето отказ от разговора ни през 2014. Кажи ми, чисто човешки, защо реши да намериш биологичните си родители? Значи това е един въпрос, задълго съм се го задавал в себе си. Първо съм се смятал, че съм изоставен, нали, когато го научих това нещо, че съм изоставен от целия свят, нали, и вид съм сам. Винаги ми е било интересно, нали, да знам откъде съм, кой съм, що съм, нали, кой ме е създал. Винаги съм се лутал в мислите си, в много, нали, писал съм в лична драма, съм писал в други издания, в интернет. Нали, все някой да ми даде някакъв отговор. Поне, нали, от какъв род, какви роднини, неща, които съм искал да знам за себе си. Какво точно съм аз. Затова по принцип съм искал да се срещна с тези хора. Как реагираха твоите родители, когато ти пожела? Твоите родители, които са те отгледали, твоите осиновители? Майка ми, Бог да я прости, нямаш нищо против жената. Ти имаш ли щастливо детство? Честно? Да. Не мога да отръка, че не е било щастливо. Но винаги ми е било ограждението в мене, че съм, не съм тяхен, нали? Един вид съм външно лице. Те си го обяснявам за себе си. Човек, който... Те са ме взимали вярно, гледали са ме, възпитали са ме. Дали ми са ми това, което много други деца не са го получавали. Ще намериш ли покой, ако не стигнеш до истината? Еми, да, са примера. Не се наложи, тъй като преди няколко месеца, след 42 годишна раздяла, срещата между Ценко и жената, която му е дала живот, най-сетне се е състояла. Ще ви разкажем историята до край. Когато разбрах, че съм осиновен, също съм като човек би спочва. Това е съвсем нормално. Едно е, когато израснеш в своите родители, които наистина са те родили, са отгледали. Едно е, когато си осиновен, малко нещата са по-различни. Сега, нали, аз не се оплакам от хората, които са ме осиновили. Но винаги съм искал да знам откъде съм. И това ми доведе мисълта, че затова трябва да търся. Не, че от тези хора. Е, това е болката, която изпитва един човек, който е в моето състояние. Докато не разбере, това те чвърка. Мен ме чвъркаше 27 години, докато стигна до истината, до края на историята си. Отворихме делото, видях си им трите имена. Егнието, нали, ми съвпада рождена дата и година, града, в който съм роден. И открихме жената. Среща ни беше в столичен мост, тази жена. Чрез друг човек я откри, не аз. Прояви желание да се видим. Видяхме се, но реакцията, която беше, остана изумена, че съм я открил. Оттам нататък разбрах, че имам двама братя, който аз съм средния от тази жена. Първият е по-голям от мене, вторият е по-малко от мене. Попитаме, нали, къде съм осиновен, казах им. Нали, отгледан съм от добро семейство, не мога да се оплача. Нали, попитам ако работя, казах им, международен шофьор съм. Това са нещата, които съм им казал на жената. Имам семейство, имам жена, имам дете. Това е, нали, повече. За 20 минути това не бяха приказките. Мен ми беше по-интересно да знам кой е бащата. Нали, благодарен съм на нея, че поне това ми каза. Тя ми обясни, че през тази година, 78-ма година, има връзка с
въпрос на човек, който ме е създал, забременява от него. Но обаче по това време, нали, е било грозно един вид, че самотна майка с дете е решили да му оставят в Банско. Там ме родила. Да ме остави в Банско, да ме установи някой. Това им бяха думите на тази жена. За мен беше безчувствена жена, въобще си го казвам как е. Може би имаше някакъв страх в нея, когато не желаеше да коментира. Но другото, което, нали, ми направиш или не, че този за 20 минути някъде сме говорили и се тръгна, нали, и до там. Към края на срещата тя каза, няма смисъл, нали, да се виждаме. Нямам желание да се срещаме. Това беше срещата ни с нея. И до ден днешен не съм ме потърсил, но и нямам и желание, защото където не си искам, на сила не стават нещата. И се отказах повече, нали, не исках да срещам с господина, който ме е създал, знам къде живее. По проста причина да не го живе още втори път този отказ и оттам спрях вече, нали, да се занимавам по този въпрос. Благодарен съм на групата Осиновени биологични родители във Фейсбук, че достигнах до края на моята история. Вече разбрах кой съм всъщност, кои са ми родители, кой ме е създал. Това, че жената не желая да контактува с мене, не им се сърдя, така е приела. Няма лошо, успокоих се за себе си, знам вече откъде съм и що съм. Това бе за мен най-важното. От цялата развръзка на моето усиновяване, от моето раждане до сега. Да, историите могат да завършват и така, но можем ли да обвиним жена, която преди 40 години при непреодолими обстоятелства е оставила детето си в дом и изведнъж види това дете на вратата? То дори вече не е дете. Виновна ли е тя за начина, по който реагира? Да, тя може да реагира и така. Аз всеки Божи ден се уча да не съдя. Затова не осъждам и жената, която ме е оставила. Дори не използвам този израз. Подсъзнателно, може би, цял живот нося непреодолимото чувство за отхвърляне. Но реално смятам, че не е така. Тоест, аз съм от тези, които настояват в закона да има прозорец или врата за малките истории, като малата. Всички настояваме. На това сме посветили днешното предаване, но трябва хората да са наясно, че е възможно да преживеят второ отхвърляне. При бащата трето отхвърляне. Тоест, всеки тръгнал по този път, трябва да знае, че не знае кого ще срещне накрая. Той целият живот е такъв. Тук няма рецептурник. Рецептурник няма по тези теми, както няма и по темите за любовта. Сега ви представим Величка Дошева, психолог, председател на Българската асоциация на осиновители и осиновени. Освен, че може да направи интересни обобщения на темата като психолог, тя може да разкаже за обратната страна на монетата. Оправдана ли е тайната на осиновяването от гледната точка на осиновителя? Величка Дошева има прекрасна дъщеря, вече студентка специалност екология в Софийския университет, която знае, че е осиновена. Мисля си следното. Осиновителите също имат своя история, която остава неразказана на детето. Историята колко са мечтали за него. Историята първия миг, когато са го видели. Историята какво се е случило, когато за първи път е влязло в дома. Цялата тази история остава неразказана, защото тя също е забулена от тайна, когато тайна има. Те също са ощетени. Да, определено децата, които са осиновени е създадена така наречената тайна на осиновяването, са ощетени много от това нещо. Затова ние работим и в асоциацията, именно да не бъде създавана тайна на осиновяването. Има изключително много начини за това нещо. Още от първия ден на влизането в дома може да се направи така наречената книга на живота, в която да бъдат поместени различни неща, които са били преди идване на детето в семейството. И изобщо да не се страхуват родителите, които са осиновили деца от думата осиновяване. Въпреки че на родителите, които са осиновили деца до сега,
както и на осиновените хора, се гледа като на второ качество. И до сега ли е така? И до сега е така, да. Да, така е, наистина. Аз лично мога да кажа, че се занимавам с осиновяване от 2011 година, активно от 2016 година и много, много бавно тече процесът на промяна на обществените нагласи към процеса осиновяване. Изобщо към темата осиновяване. Не са ли вече много по-отворени осиновителите? Не казват ли на децата наистина от самото начало, от първите смислени реплики, че да, те наистина са дошли от коремчето на друга майка и така нататък, и така нататък? Изключително важно е и ние за това разговаряме, когато имаме срещи, групи с кандидат-осиновители и просто обясняваме, че възможно най-доброто нещо е, за да не се изсмуква енергията на семейството, на майката, която отглежда това дете, е да не съществува такава тайна. Но Раня каза, на Запад е едва ли не модерно, хората вадят дивиденди от това, звездите, а тук е срамно и тайно. Няма логика. Ами, сега аз се сещам най-малкото за две причини, защото още законодателят е обословил това разделение и в Семейния кодекс пише така: родителите в скоба, осиновителите. Когато с закон е направено едно такова разделение, мога да кажа, че и обществото ще прави разделение. Има ли доводи тази тайна на осиновяването да продължава да се пази? Аз съм чувала включително довода, че хора, разбрали, че са осиновени, биха могли да осъществяват турмоз, морален турмоз, биха могли да имат финансови претенции към биологическите си родители. Но това не се ли защитава от закона? През 2016 година група от Българска асоциация осиновени осиновители работихме в Министерство на правосъдието за върху проекто закона за промяна на семейния кодекс. В частта осиновяване ние работихме и беше създаден, имаше изключително добри идеи и неща, които залегнаха в този проектозакон. Той предвиждаше информацията, която ще достигне до осиновените хора, да бъде на два етапа, като на първият етап се дава информацията за така необходимите генетични заболявания, за фамилна обремененост, касаща, да кажем, психиатрични заболявания или други такива заболявания от фамилен характер, генетичен характер. И когато евентуално лицето, което е осиновено, иска да разбере нещо повече за своя произход, да научи дали са живи биологичните му родители, как се случва, дали може да осъществи среща с тях. Вторият етап да се осъществи чрез медиаторска група, което ще рече... Което със сигурност се счита за най-добрия вариант. Тоест не човек да застане на вратата и да каже: точно добър така, ден, аз съм така вашето дете, което ви изоставихте. А неутрална така персона, която да осъществи този контакт, което е много разумно. Кажете ми накрая, тъй като не ни остана време, тревожи ли ви въпроса за кръвосмешението? Възможно ли е тази тайна да довлече неприятности от такъв характер? При положение, че в България 2 милиона души са засегнати от темата осиновяване, а в Съединените щати, които са многократно повече хора като население, се е случило сиблинги, нали, това означава кръвни, близки, роднини, да, осиновени, да създадат семейство. Оставям отговора на вас. Ние с нашите 7 милиона, каква е вероятността? Изключително голяма. Моля те, Райна, накрая би ли казала, ако разбира се искаш датата си за раждане, защото това също може би е път, може би някой много гледа. Много благодаря. Търся ви. Намерете ме. Натам ли да гледам? 27 юли 1966 година, ако това е вярно, а надявам се, че е вярно, и съм оставена в центъра на София. Не съм оставена, просто там са ме открили мама и татко. Аспарух номер 9 е бил единствения дом майка и дете в центъра на София. Благодаря ти много, на теб и на целия ви екип. Моля, ние желаем късмет и вярваме, че сме на късмет. Днешното предаване е препълнено от трогателни и, разбира се, реални малки истории, завършва. Вероятно ще прозвучи наивно, но нашия екип вярва в чудеса, защото ги виждаме почти всяка седмица, така че ще го кажа. Ако разпознахте в нашето предаване своето дете, потърсете ни. Миналото не може да бъде поправено, но бъдещето може да стане по-хубаво. Хубав ден!
Mm-hmm.